Здравейте! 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 Аз съм готеният Ники. Обърках се. Мамицата му. Здравейте! Аз съм готеният Ники. Светският лъв на световната поп-сцена, голямото чудо на световния шоу-бизнес и бъдещия Джастин Тимбърлейк на родна земя. Аз съм тук, за да ви покажа и разкажа за най-интересното от световната и родна сцена, което ме впечатли дълбоко през тази седмица. Защото това са извъннаредните новини за извъннаредните хора на Ники. Човекът глас. Give me your hand. Айде, що ми се разсмяха, айде! Краси Аврамов беше пребит от свой колега на репетиция за Евровизия. Или така поне скимтяха медиите. Единствената причина инцидента да не получи чак такава гласност е, че пиарите на Аврамов твърдяха, че той бил добре. Прав, здрав и много корав. От това, което ние видяхме на полуфинала на конкурса, обаче, си направихме извода, че той може да бил много добре във всяко едно отношение, но в пеенето беше... Абе, мокни бе! Мано те съседи, значи. Само лаят. Прибирайки се от участие... Какво участие? Да. Прибирайки се от участие в благотворително шоу, малък Тошко бил посрещат на врата от жена си. Къде си бил? Къде си бил? Той отговорил. Аз играх с приятели на шах. А тогава защо миришеш на бъчва? На шах ли да мириша? Отвърнал с чувство за хумор малък Тошко. И така, добър ден, аз съм вашата Леля. Даниела Арнаутеле, както е въдът странно за нас, бившата на Бербатов, ще участва в нов български сериал. Даниела, аз много те харесвам. Не знам кой е сценариста на този телевизионен проект, но ги молим да дадат на хубавата Даниела само сцени с жени. Иначе има вероятност след края на шоуто, след края на снимките манекенката да твърди, че е спала с всичките мъже, с които се е снимала. Даниела, аз много те харесвам и играя страхотен футбол. Искам да те открия. Убеди ми се. Генерал-лейтенант Бойко Борисов участва в благотворително издание на телевизионно шоу, в което се печелят Money, мистер Фъни. От самото начало се знаеше, че то ще е пълен провал. Тъй като генерал-лейтенантът мрази, адски много мрази, тъпи и лесни въпроси. А както все известно, всички са по-тъпи от... всички са тъпи, бе. Всички са по-тъпи от лейтенант Бойко Борисов. Генерал. Всички са по-тъпи от Бойко Борисов. Генерал. Но тук не пише генерал. Генерал е. Добре, добре, ще го кажа. You talking to me? You talking to me? You talking to me? Ще лапне една муха. You talking to me? Чакайте, как беше израз... You talking to me? Извинете, да се почеше. Това може да го направим. И така, добър ден, аз съм вашата Леля. Родната певица Лилана, ако ви кажа какво стана с нея, беше оплюта в едно скандално американско телевизионно шоу. Лиланче, за това, че участва в проект на Snoop Dogg. При въпрос към Лилана, Лиланче, колко си секси, ще те изкрускам. При въпрос към Лилана, дали е правила орален секс с Снуп, певицата отговорила, че резултатът вече е на лице. Аз бях любимият ви светски вестител Ники Захариев, но другата седмица ви обещавам още по-скандални извънредни новини за извънредните хора. До тогава спете спокойно и си мислете само хубави неща за мен. И който не се написал домашното, ще играе умрукани.